Здравейте отново с въпросите ви. Въпрос на Цветомир Цачев. Ще бъде ли пагубно за Формула 1, ако до година настъпи отново тотална доминация на Мерцедес? Много хора през последните години се отказаха да я гледат, защото беше ясно кой ще спечели. Ами, честно казано, трудно ми е да кажа дали ще е фатално за Формула 1, но ще бъде сериозно разочарование, ако има доминация било на Мерцедес, било на друг отбор, защото не е изключено и така подобно сериозно разместване на картите в формулата. Защото действително надеждите и всички тези промени, които се правят през последните години, са свързани с това да има изострена битка между повече от двама пилоти в един водещ отбор, да се търси състезания, в които да има повече изпреварвания и да има повече претенденти за победата. Дали ще се случи, предстои да видим. Аз си мисля, че на фона на тази битка, която водят Red Bull и Mercedes, която е доста изтощителна, не би трябвало да се изненадаме, ако примерно McLaren и Ferrari са още по-близо до тях, дори успеят да вземат преднина при това изразходване и концентрация, специално особено при Red Bull върху развитието на тази годишния шампионат. А дали пък няма да изкочи някой друг напред, както примерно стана с Браун през края на предходното десетилетие. Трудно е да се прогнозира, но според мен, ако има изобщо така съмнение за подобен тип опасност, ФИА вече са в състояние, разбира се, в пряка връзка с ФОМ, малко или повече да тушират едно подобно развитие на нещата, което, разбира се, ще е нежелателно от никого. Сега, ако доминацията на Мерцедес и Хамилтън, можем да отидем към една друга прогноза, перспектива, че той ще напише нова страница в историята на формулата. Спомням си Бърни, когато Шумахер, примерно, стана за седми път шампион, каза: да, окей, знам, че интересът спада, обаче тук в момента наблюдаваме история, пише се нова история на спорта. Така че, не знам, няма да е пагубно нищо, защото интересът към Формула 1 е толкова голям в света винаги бил, че имало е периоди на доминация. Да, този период на доминация на Мерцедес и на Хамилтън е много по-дълъг от, може би, доста голяма част от останалите, но дори и да продължи, според мен, нали, думата фатално трудно можем да използваме. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.